Welcome back, YouTubers. This is DragFC. Today we have 535k packs for Black Friday. Let's open the packs and hope we get someone good. Да, защото аз имам старите, но предполагам, че старите не са актуални, които ми даде там, където съществува Кристина и сигурно всичките цифри ще са различни. Нали? Да, няма какво да го... Защото мислех да го приложа старото просто с нейната такова, но няма да стана. Аз тук имам само две лищчета, които ти си ми дала оня ден пък. Ами да, ама поне никога до сега не сме се виждали, да не ме погледна като извънземна с две лищчета там професионално. Искам си цялата с папката да си отида и така. Сега ще пусна SMS на тук, защото ние не мога да печатам един офис едно до мене, дето да отида си го разпечатам, защото един час имам среща с нея. Добре, Бойче. Alright, next pack. Че викаш, ако сме на шопинг, нещо нямам интернет. Имаш ли? Two bags down, 3 to go. И на колко места си включил интернет? Let's go. Let's go. 86 red. Company is in the bank. Fitness. And last pack. Alright guys, thank you for watching. There you go. Please like and subscribe and wait till the next video.